Ръст на раждаемостта във Велико Търново. Добър вечер, вие сте с новините на TVN. Аз съм Ина Виденова, ето какво ще видите още. Шумен е домакин на военно състезание. Унищожават 150 годишно вековно дърво в Добрич. Са новородените жители на Великотърновска област от началото на 2017 година до днес. За същия период през миналата година бебетата са били с едно повече. Това показват данните на информационната система за ражданията в България на Министерството на здравеопазването. За първите 10 дни на юли тази година в Търновското родилно са проплакали 19 бебета, а през 2016 година са били 44. Най-висока е раждаемостта в София и Пловдив, а най-ниска в Видин. Като цяло обаче Здравното министерство с тревога отбелязва, че раждаемостта катастрофално пада. Поред мен едно средностатистическо българско семейство би трябвало да има поне по две деца. Ако зависи от мен и бих могла да си позволя, аз бих си родила и три. Знам, че на много хора им се струва стряскащо поради финансови причини, но според мен българите трябва да сме повече. Смятам, че трябва да имат повече деца. Въпрос е на практика какво се случва, тъй като няма никакво стимулиране на раждаемостта. Знаем много добре какво се стимулира в България и къде отиват преференциите, така че за мен е нормално минимум 4 деца. За момента няма условията да се случи. Социалната политика не позволява. Даже и виждате младежите се стъписват семейства да създадат, нали, камо ли. До момента за 2017 у нас са родени 27 408 бебета. Огромна част от новородените не само в Великотърновска област, а в цялата страна са извънбрачни, което се дължи на броя съжителства сред младите хора без те да са оформени в юридически брак. През 2016 година в област Великотърново са регистрирани 2154 родени деца, което постави града сред водещите в Северна България с позитивен прираст. Жителите на област Шумен са намалели с 1244 души за година. Според данните на местния статистически институт, в края на 2016 населението на областта е 174 476 души. Предходната година в област Шумен са живеели 175 720 души. Оказва се, че средно на месец 100 човека напускат региона. Според анализа на Статистическия институт, в градовете живеят 107 850 души или 61% от хората, докато в селата има 66 626 жители или 38% от цялото население. Към края на 2016 година 44,1% от населението е съсредоточено в областния град Шумен и то е с население 76 967 души и запазва 10-то си място в страната, като 10-тия град сме все още. Най-голямо намаление е регистрирано в общините Каспичан и Велики Преслав. Малките градове като Шумен, тук от североизточния регион, нещата изглеждат застрашаващо. Нормално е, само за моите няма работа. Къде да учат? Мой един сина ми е артист, другата ми дъщеря ми е преподавател в София и двете отидаха в София. В сравнение с 2015 обаче, увеличение на населението има в общините Венец, Каолиново, Никола Козлево и Хитрино. Там предимно са хора, които се занимават с селско-стопанска дейност, земеделие, животновътство. Младите хора обособяват някакъв вид семейно препитание и ги задържа. Устройват си живота, това им допада, спокойствието на малките населени места. Мисля, че това е феноменът, който мога да се обясня. Към края на 2016 година в областта няма напълно обезлюдени селища. В 15 села живеят до 100 души, а в 6 от тях до 50. Най-малкото населено място продължава да е село Беджене с едва 9 жители. Одобрено е отпускането на сума в размер на 20 000 лева от Министерството на културата за ремонт на църквата Успение Богородично в Ловеч.
Църквата се намира в архитектурно-историческия резерват Вароша, близо до музея на Васил Левски и е недвижима културна ценност от национално значение. Храмът е действащ и в него се извършва редовно богослужение. Имотът е собственост на Ловчанска митрополия. В началото на април тази година бяха отпуснати 15 000 лева от дирекция вероизповедания, които бяха за отстраняване на най-спешните проблеми по сградата. Направеното обследване на специалисти от община Ловеч показа необходимостта от изграждане на дренажи с цел отвеждане на водата дълбоко в земята, като по този начин ще се намали влажността. Предвижда се и реставрация и консервация на покривната конструкция на увредените стенописи, както и на купола. Подновени са проучванията на Богородичния манастир, който се намира в подножието на Балдуиновата кула на крепостта Царевец. Местността Френкхисар, върху която е бил построен манастира на Асеневци, се проучва от 2014 година от екипа на археолога професор Хит Ковачев. По църквата беше открита и ранно византийска базилика, за която археолозите смятат, че е строена през 5 век и съществува до 7 век, след което е била разрушена. Част от отпуснатите средства за разкопки във Велико Търново тази година са разпределени за обекта на професор Хит Ковачев. Той ще продължи проучванията на Богородичния манастир, а по време на археологическия сезон ще бъде разкрита и западната част на ранновизантийската базилика. Още по-интересното за тази църква е, че под нея беше открита ранновизантийска базилика от края на 4-ти, началото на 5-ти век. Огромна е тази базилика, все още не е разкрита напълно, може би през този сезон, който предстои, ще бъде разкрита и западната и част и вече ще може да се знае нейния размер. При разкопките на Богородичния манастир от времето на Асеневци са излезли ценни артефакти като монети, накити и керамични съдове. Миналата година екипът на професор Вачев се натъкна и на сензационна находка – гроб на висш духовник от 14 век. Един от най-красивите плажове на българското Черноморие – Болата, остава неохраняем и този сезон. От миналата година с заповед на Министерството на околната среда и водите, достъпът на автомобили до него е забранен, защото заливът е част от резерват Калиакра по Натура 2000. Докато министерствата умуват какъв статут да дадат на пясъчната ивица, Болата заприлича на сметище. Благодарение на опита за опазване на резервата, Болата остава извън зоната на стопанисваните плажове. А резултатът – плажът е мръсен, неподържан, без санитарни възли, няма и контейнери за събиране на отпадъците от туристите. Там най-сериозният проблем е, че е резерват и това спира нещата с достъпа на лични автомобили додолу. Не е ограничен достъпа, хора могат да ходят и никой не се ограничи. Проблема е как ще стигат додолу. За да бъде опазен, плажът ще бъде отдаден на концесия, но заведения там няма да се допускат. Сега Министерствата на околната среда и на туризма трябва да решат какъв точно статут ще получи пясъчната ивица. Неговият статут ще бъде окончателно решен, даден, това го ми казва министъра на туризма, така че си бъде плаж там, както си е, независимо, че от него почва след плажа, почва резервата. За да има нормален достъп до плажа, трябва да се изгради паркинг над него, а до брега, освен пеша, както се стига сега, се обмисля да има електробус. В градски парк Свети Георги в Добрич растат 6-столетни дървета от вида ясен. Връстниците на парка са на 150 години и са обявени за защитени вековни дървета под егидата на Закона за биологичното разнообразие. Едно от тях вече е унищожено, алармираха граждани. Без уведомяване на регионалната инспекция по околната среда и водите и без съгласуване с нея, един от вековните ясени е орязан. Изумлението ми снощи, идвайки в парка, беше усъкътяването на едно от тези вековни дървета. Подобно нещо да направиш на 150 годишно дърво е просто варварство. Дърветата нямат и обозначителни табели, че са защитени и вековни. Общината в качеството си на собственик на дърветата е длъжна да ги опазва от унищожаване или увреждане. В случая няма увреждане, виждат се циклоните, които са урязани с живи, да уведомява съответната регионална инспекция по околна среда и водите за настъпили промени в състоянието на тези дървета, защото тя самата не може да предприема каквито и да било мерки, включително и санитарни. Според ландшафтният архитект на община Добрич, това е санитарна сеч. По сигнал на граждани през май от дървото се е отчупил клон. За съжаление, историческите дървета също
са смъртни, така да кажем. И всъщност колкото повече остарява, толкова по-голяма е вероятността, нали, да бъдат засягани от различни болести, съхнени. Допитахме се до независим специалист лесовът, според когото видно от отрязаните клони дървото не е гниещо или болно, а подобно урязване ще доведе до неговия край. Стана ясно, че общината не е отправила искане до РИОС Варна за обозначаване на столетните ясени, както и че служителите и въобще не са запознати как да действат в подобни ситуации. Така или иначе, една такава процедура по уведомяване, връщане на отговор и така нататък продължава с месеци. Ние не можем да чакаме да се върне отговор, за да предприемем една резидба, която е чисто санитарна. Отправихме запитване и до регионалната инспекция по околната среда и водите, откъдето все още чакаме отговор. Червена кайсия от български градини се търси на румънския пазар, споделят производители от Силистренско. Прибягвали до химическа обработка, за да удовлетворят търсенето. От 2 години производители на кайсии са забелязали, че румънците, освен че предпочитат българската кайсия, искат тя да е червена. Ако бъде жълта, ни обръщали внимание. Това не е типично за кайсията. Кайсията си е жълт плод и ние тук правим и всякакви възможни вариации, включително и с изкуствени химически обработки, да се мъчим да оцветяваме плодовете, само да върви. Ами пиовам балес. Като качество, българската кайсия е най-добра. Затова и търгувам с нея. Най-се търси червената кайсия от сорта Мърколеще. А Мърколеще всъщност е румънски вид кайсия. В Румъния също има кайсия. Аз изнасям кайсия горе до унгарската граница и в Унгария има кайсия, обаче предпочитат българската. Може би е с много по-добри вкусови качества. Новите градини овощарите признават, че създават със сортове, които се търсят по пазара. На времето 80% от насажденията са унгарска. В момента унгарска кайсия почти никой не я търси, защото тя е най-хубавата кайсия, в смисъл като качество и като плотно не издържа на транспорт и търговците избягват. Към нашите стари сортове, които са с много добри вкусови качества, в момента има интерес от преработватели от Западна Европа. И въпреки че пазарът е труден, заради пренасищането с плод тази година, производителите от Силистренско отчитат факта, че са облагодетелствени, че румънците купуват голяма част от стоката им. Над 100 кандидат-ловци полагат практически изпит в Добрич. Тези от тях, които издържат изпитите по теория и практика, могат да се влеят в редиците на дружинките още при откриването на новия ловен сезон след месец. На 12 август се открива новият ловен сезон за дребен дивеч. В момента текат изпити за нови кандидати да не рамят ловна пушка. Над 100 души от целия регион се тестват на полигона на ловно-рибарското дружество в Добрич в стрелба по панички. Прави впечатление, че кандидати за ловци вече, като че ли, намалява техния брой, като кандидати говоря. От друга страна, много от възрастни ловци се отказват от лова, поради здравословни причини, поради липса на средства. Пред старта на ловния сезон Илия Михайлов споделя за проблемите с популацията на най-характерно за Добруджа дивеч – зайците. В момента от втора година сме спрели лова на заек. По проста причина, че заека изчезва. Подобно е положението и с сарната, която при нас тук последните години бележи един ръст по отношение на популацията. Но тия два вида дивеч с лека ръка се бракониерства по тях. Останалите характерни за региона видове за отстрел са полските и водоплаващите птици и дивата свиня, чиято популация също е минимална. Въпреки това, при планов отстрел на 80 прасета миналата година, ловците са свалили едва 60. Военният факултет в Шумен е домакин на шампионата по военен трибой. Традиционно състезанието събира елита на армията ни. 70 военнослужащи, разпределени в 10 отбора на своите поделения, търсят най-добрите военни в 3 дисциплини – стрелба, мятане на граната и крос. Военният трибой дава възможност за оценяване на качествата – бързина, сила, ловкост, издръжливост, точност. В тази последователност са подбрани съответните дисциплини. Състезанието се провежда в 2 поредни дни. Днес, след стрелбите, които се проведоха на полигона в Дивдядово, започна и състезанието по хвърляне на граната в цел. Подготовката на отбора ни отне 2 седмици да тренираме. Беше изключително натоварваща предвид климатичните условия, но отбора се раздаде на 100%.
За силна и слаба дисциплина не мога да кажа в случая, защото то е комплексно и всичките са, всяка си има свои плюсове и минуси. Трябва да си комплексен на това състезание. Последният трети етап стартира утре от паметник създатели на българската държава на Шуменското плато и включва 3000 метра крос на пресечена местност с пълно бойно снаряжение. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни TVNBG. От мен Инна Виденова, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.